Здравейте! Днес ви показвам един страхотен апартамент в Пирин Голф и Кънтри Клуб. Най-добрия 5-звезден комплекс в района на Банско. Апартаментът е с просторна всекидневна. Има напълно оборудвана кухня, трапезна маса с столове. Има си декоративна камина, холен кът с мека мебел. Този апартамент има два балкона, от които има изглед и към Рила, и към Пирин планини. От единия голям балкон виждаме главната улица, както и Рила планина, сградата на спа центъра на хотела, както и главния път. Връщаме се отново в всекидневната и от тук излизаме на другия балкон, от който се вижда озеленения двор на комплекса. Както и в хубаво време имаме изглед към западния дял на Пирин. От всекидневната има достъп към спалнята и банята. Имаме малко антре с вграден гардероб. Банята е напълно оборудвана. Има душ кабина. Спалнята разполага с голямо двойно легло, тоалетка и голям вграден гардероб. Спалнята също има малък балкон, отново с изглед на запад към двора и Пирин. Комплексът има всички удобства, спа център, 7 външни басейна, такса поддръжка е 17 евро на квадратен метър на година.